Българската държава ще плати най-скъпо за самолетите F-16. Това заяви лидерът на партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров в предаването Неделник по телевизия Алфа. Няма е дискусията какво купуваме и за колко. Преди сме били към Съветския съюз, а сега към Америка. България плаща най-скъпо. Вече 13-та година САЩ използва у нас безплатно 4 военни бази. Защо бедна България дава безплатно най-богатата и могъщата държава безплатно бази и след това купува най-скъпо техните самолети? Попита Сидеров. България плаща най-скъпо. Тук веднага и задължително добавям, няма как, че 13-та година САЩ, държавата САЩ, не НАТО, не Алианса, САЩ, използва в България безплатно, без една стотинка да плаща, 4 военни бази. 12 години, ако по най-елементарни изчисления сравним пак с други държави, къде колко плащат, защото аз знам, че те имат в Филипините, в Италия, в Турция, къде ли не, навсякъде се плаща наем. Това е все едно някой да се даде апартамента 12 години да го ползваш без да плащаш наем. На съвсем чужда държава и така. Да, тя е наш партньор в НАТО, основният човек в НАТО, основният фактор в НАТО, извинявам се, най-така военната държава в света. Но защо бедна България, в която винаги отчитаме, че сме с най-ниски доходи, най-сме зле в Европа, догонваме и сме на дъното, първо дава безплатно на най-могъщата, най-богатата, най-економически силната държава, става безплатно 4 бази и след което купува най-скъпо техните самолети. Коя година, каза, ще са произведени? Годината е 1974. По едно съвпадение тази година е свързана при мен с един много мил спомен. Даже ще нося си в джоба винаги една снимка, с която показвам как съм изглеждал през 1974 година. Тук да я покажем. Вие. Да, това съм аз с моя съученичка. Това е абитуренския ни бал. Той беше тогава през 1974 година. Снимката е черно-бяла с всички недостатъци на тогава. На технологията през това време, господин. Но е връстник на F-16. Тази снимка и тук сме, в този момент сме в 1974 година. Сега трябва да кажа, че не пък чак толкова много. Аз още се държа, да се вика. Защо един F-16 да не се държи от 1974? Би могъл и да издържи. Прочетох също, че е много трудно излитали, ако пистата не е много добре направена. Да. Сега аз не знам нашите писти тук, как са направени, има ли такива, но това са технически подробности. 1974 година модел, днес да го купуваме най-скъпо от всички други държави. Аз не знам, защо Пакистан е някак си по-привилегирован, да, от България. В НАТО ли е бази или има? Не, в НАТО. Нито бази има. Той им е важен на щатите, в пак геополитическата игра. Израел също им е важен. Няма спор. Полша още по-им е важен, защото пък тя оформя фронта срещу Русия и там има такова настроение. Има, то и ние сме им важни, извинявайте. То ние сме и ние сме им важни, но в същото време сме съгласни да плащаме по-скъпо. Да. Сидеров заяви още, че на 9 януари се предвижда да влезе решение в Министерския съвет и да бъде одобрено. Той обясни, че е имал възможност да участва в коалиционен съвет и да чуе мнението на Красимир Каракачанов, но това е неофициално. Волен Сидеров попита също. Не е ли по-добре, ако на България се наложи да се отбранява, парите да се дадат за оборудване на армията? Ако на България се наложи да се отбранява, не е ли по-добре парите да се дадат за оборудване на армията, колкото и да е тя? Нека да я направим 40-50 хилядна армия, да бъде оборудвана под последна дума на техниката и да разчитаме, защото сухопътните сили, според мен, са тези, които да бомбардираш една територия е лесно да я задържи, след това ти трябва сухопътни части, бронетехника и така нататък. Не е ли по-добре това? Вашата теза е, че не беше без тези 8 ясно самолета, нашата мощ няма да се промени кардинално спрямо това, което редица държави имат. Че 8 броя изтребители няма да повишат боеспособността на българската армия толкова, колкото ако подобни пари биха дадени за оборудването и въоръжаването. Да докажа думите ви. Да докажа думите и другия ви. Само да кажа в този съвет, защото съм длъжен да го кажа пред хората. Другото, което поставих, е след като сме прагматици,
гледаме практически винаги и правителство, и премиера са подчертали много пъти как тези пари къде отиват. И че гледаме сметката, в крайна сметка, защото това са пари на българските данъкоплатци. Защо не направим една сметка да изчислим наема на американците за 12 години и срещу това да видим какво можем да получим като военна техника, самолет или са други неща. Да, американците произвеждат модерна военна техника, чудесно. Но дай да направим практическата сметка, да подходим менеджерски, защото самият Тръмп, американският президент, не веднъж подчертава кое е изгодно, кое не е изгодно. Той казва, аз ще прекратя това, защото не е изгодно на страната. Няма ли България да каже, за нас изгодното е да направим тази сметка, да пресметнем найема и да кажем, аре сега, вместо този найем, примерно, подарявате 10 самолета или пък тяхната цена да е много, много по-ниска.